Мисля, че вие открехнахте и нова страница в езикова гимназия. Затова, защото до този момент в това училище такава нова порода ученици не бяха обучавани. Наблюдавайки идните поколения, виждам, че те притежават голяма част от качествата, които вие носите. Явно, вие сте децата на промяната. Вие сте децата на нова България, които трудно разбираме, но се опитваме да разберем. Тези хора ми казаха: госпожо, стига сте се нерви.